България, когато аз бях млад и дете, важните хора в село бяха даскала, попа и кмета. И те се събираха на Мегдан и си приказваха. Аз съм ги виждал, моя баща е бил с тях постоянно. А сега не ги виждам. Още повече, че самото общество няма правилно отношение към учителя. Учителя трябва да я уважавам. Той създава бъдещето на обществото. Кой друг? Политика ли? Не. Политици само... О, стоп. Не. Учителя е важният фактор в обществото. Но ние забравихме това в България. Няма достатъчно уважение за учителя, нито от държавата, нито от народа. И това е много жалко. Защото как може един народ да напредне, ако не чрез образованието? Кажете ми друг фактор, важен за напредъка на обществото. Аз не познавам. Трябва първо да има едно образование, но наистина, съчетано с възпитание. Само да знаеш не е достатъчно. Трябва да знаеш да бъдеш добър, да имаш отношение към другите хора. И това, мисля, че в училището не се създава. То трябва още от детството да се каже да се даде. Аз имам 16 училища в България за деца и там им говорим за алтруизъм, още като влезат в училище. И те излизат от училище други деца. Но обществото след това, медиите и всичко това изличава това, което им даваме. Постепенно. Самото общество трябва също да намали малко егоизъма с всеки човек и да има малко алтруизъм. Малко да погледне към другия. Малко обич да има между хората. Любовта не е празна дума. Любовта е много важна дума. И трябва да имаме в съседа си и да я показваме, и да я даваме. Българското гражданско общество, мисля, в едно доста неприятно състояние. Някакво си безразличие към важните въпроси. Не виждам коризия в това общество, не виждам хората да се интересуват. Не за други. Да се търсят, да се помагат, да общуват.